е домакин на изложбата "Цветове в снега". Това е сборна тематична изложба, която включва няколко автори. Част от тях са тук, други не. Галерията инициира тази изложба с идеята така художественият живот на града да противостои, да бъде контрапункт на това, което се случва в нашата социална реалност, икономическа, политическа и така нататък. Когато мислих каква тема да поставим януари месец, се замислих върху това, че цветята спокойно могат да бъдат наречени класическа тема в история на изобразителното изкуство, защото нейни образци най-напред виждаме в фламандската живопис. Там даже Ян Брьогел Стари е наречен художника на цветята. В по-ново време особено актуалност тази тема придобива при импресионистите, които излизат да работят навън и започват да рисуват цветя на открито цветни полета. И основателят на импресионизма Моне особено много е развълнуван от отраженията на водните лилии в езерото на неговото имение и неговите серии водни лилии са много популярни. Най-известният от постимпресионизма Ван Гог, знаете, че е просто така емблематичен с своите ириси, ваза с цветя и слънчогледите. В тази експозиция участват повече от 30 художествени произведения, интерпретирани през няколко художествени теми. Живописта е представена от Светлин Ненов с неговата серия "Орхидеи", която е много типична за неговото творчество. Магнолиите са представени от Владим Владев, който от много години разработва темата и може да се види неговата интерпретация в черните магнолии, светлите, в квадратния формат, в вертикала или хоризонтала. Много интересен автор, който за първи път гостува тук. Между другото, Владим Владев миналата година го познавате от самостоятелната му изложба март месец в галерията. Автора, който за първи път представяме, е Йордан Енчев, с неговото художествена, не прозвище, как да кажа, псевдонима му, Ерден, което на иврит означава Йордан. Той се представя със серията "Хиперреализъм". Хиперреализма като течение е много актуална в момента в американската художествена традиция, където цветята не са показани като натюрморти, т.е. мъртва натура във ваза, са показани като портрети. Това са портрети на цветя, изключително дадени в близък план. Можете да видите дори, че при тях има пространствено усещане, т.е. върху плоскостта на платното се получава усещане за триизмерност. Друга авторка, която не е присъствала в фиша на галерията, това е Мария Манева. Тя се представя с една интересна техника, мозаични пана от камъни, които са необработени, намерени са в естествен вид в природата, след това са били сортирани и поставени върху това платно. Така, нейният творчески девиз е, че в изкуството трябва да бъде пресъздадена цялата красота, която Твореца е дал в този свят. И художествената фотография е дело на Цвета Обчева. Нейните водни лилии са изключително емоционални, естетически. Нейната серия, така, според мен, добре би се адаптирала в дизайна на всяко едно жилище, на всяко едно пространство. Добре дошли на всички автори. Тези, които отсъстват, са Юрий Ковачев от София, той в момента дори е в Германия и затова не присъства. И авторката на текстилните скулптури "Усещане за глухарче и глухарче" Галина Станева, която поради това, че малкото и дете е болно, днес също отсъства. На тези автори благодаря, че подкрепиха идеята. Добре дошли и много се радвам, че годината ми започва с вас, защото знам, че добре ще завърша. Благодаря ви. Добре дошли. Искате вие да споделите нещо с хората? Владо, че имаш най-голяма форма за изкуство, който е предоставила галерия Артефакт. В допълнение само искам да вметна, че Боттичели е типичният ренесансов художник. Една от съвременните разработки на едно от платната му Боттичели, на Пролет, просто са открили над 300 видове цветя и буквално е една ботаническа градина. В смисъл един каталог на цветята в Тоскана, които са около палаците, които са изградени там. И дори някои от цветята просто са изчезнали завинаги. Да, така, това е архив на цветята. Да, така че всъщност едно такова платно, колкото и да е
безобидно, има и формата на някакъв документ във времето. Успех на изложбата и благодаря на всеки, който е отделил от времето си да дойде. Само да кажа, че Владин в двора на своята къща имат колко магнолии? Колко? Като видове или като бройка? Не знам, кажи. Значи имаме грандифлора и стандартните, тия, които са с опадливата форма. В принцип, магнолията има тя е поговорка в източния свят, че всъщност това е аромата на магнолията, това е страстта на любовта, в смисъл страстта на мъжа към жената. Да, аз четах в енциклопедия на символите, че магнолията означава суета и женски чар. Заради това сте такива сантиментални картинищи. По принцип, винаги се е смятало, че тая сюжетна линия на флората е по-скоро лесно смилаема. В смисъл се приема малко несериозно, но ако видим просто в Библията едни от първите послания на въобще първите стихове, всъщност Бог насажда градина, а не е бетонов възел. Така че всъщност това са едни много първични усещания към това, което ни заобикаля все още. Защо моите картини са в различен стил? Те са повлияни от американската школа. Между другото, аз там съм живял почти 7 години в Америка и мога да я назова една авторка американска, Джорджия Окиф, от която съм повлиян, която също е рисувала портрети на цветя. И друго, което искам да отбележа е, че цветята са застъпени немалко и в Божието Слово в Библията. Даже като гледам тези ириси, се спомням, Исус казва: погледнете дивите кремове, в оригинал е диви ириси, между другото. Подобно на това лилаво цвете. И казва, дори Соломон в неговата слава не се е обличал като тези цветя и просто цветята в Библията са просто епитом на красота и дори слава, както виждате. Благодаря. Организаторите, че ме поканиха като фотограф да участвам в нея. Това беше причина и да видя много приятели тук и да ги прегърна. Благодаря ви. И втората причина, по която съм много щастлива, е, че тази изложба ме импулсира и днес вече имам най-хубави обектив на Никон за макрофотография, който съществува. Честито! Седна да избухвам. Добре си дошла с избухванията, защо чакам? Представя за първи път моето творчество. То е малко по-нестандартно от всички останали, но идеята на всички е да представим красотата в природата, т.е. цветята. Тоест, всеки един се радва, когато получи цвети за подарък, независимо в каква форма е. А когато имате картина на стената, която изобразява цвети, то никога не увяхва. И винаги бихте могли да черпите една красота, едно вдъхновение, една топлина. И моите картини са изработени с камъчета, които са с цветове, които са естествени, не са отцветявани, единствено са лакирани, за да им се придаде блясъка, който е в природата. Използвала съм и от гръцкото море, и от българското и съм ги съчетала в композиции, които надявам се ви харесат.